Алармата извъня. Навън все още е тъмно, но във въздуха вече се усеща нещо ново. Беджи. Грабнах фотоапарата и дрона си и излязох на хладния сутрешен въздух. Светът беше тих. Небето все още тъмно, само една тънка оранжева линия на хоризонта. Това беше знак за ново начало. Знак, че нов ден идва в Гереро Негро, място, което се усеща като края на света. Пуснах дрона си в небето и гледката беше просто невероятна. От едната страна беше огромният Тихи океан. От другата страна беше пустинята Вискаино, а по средата беше Гереро Негро, място, където водата и пясъкът се срещат в перфектна хармония. Беше като красивите полета на Холандия, но съвсем различно. От високо виждахме градските къщи и солените басейни, големи розови, бели и сини форми, като полета с лалета, но направени от сол. Слънцето изгря и светът се събуди. Това не е просто място. Това е място, където човек, индустрия и природа се обединяват. Това е хармонично сътрудничество между човека и природата, както виждаме в нашите делта работи. Когато слънцето изгря, пустинята стана златна, морето заблестя, а солените басейни засияха. Всичко беше залято от светлина, животът беше навсякъде. Ето защо станахме толкова рано, за да видим света по нов начин. За да видим как морето, пустинята, градът и солта се обединяват. Беше перфектно място, перфектна сутрин. Новия ден едва започваше. Гереро Негро е наистина уникално място. Щом пристигнете тук, веднага усещате красотата му. Това не е обичайно туристическо място. Тук няма луксозни хотели или скъпи забавления. Това е град, където хората живеят и работят. В момента стоите на 28-я паралел северна ширина, който разделя Долна Калифорния и Южна Долна Калифорния. Казано по-просто, това е граница на края на света. След часове шофиране през пустинята, този град се появява. Сякаш е израснал от нищото. На запад е Тихият океан. Тук вятърът е най-добрият приятел. Вятърът създава дюни, а морският бриз носи прохлада. Хората вървят срещу вятъра, а през нощта го чувате как шепне. Това е Долна Калифорния. Норте – огромна, непредсказуема и трудна територия. Тук всичко зависи от природата. Сградите са прости и функционални, построени да издържат на силното слънце и вятър. Улиците са широки, небето е безкрайно. През нощта ще видите безброй звезди. Местните жители живеят в хармония с земята и морето. Те познават добре вълните, сезоните и идването на китовете. Животът им е дълбоко свързан с природата. Въпреки че Гереро Негро не е луксозен град, той предлага автентично преживяване. Хората идват тук, за да намерят спокойствие и различен начин на живот в този уникален граничен район. Тези солници са сърцето на Гереро Негро. Знаете ли, това е най-голямото производство на сол в света. Когато аз самият бях тук, беше незабравимо. Тези солници се простират надалеч, докъдето поглед стига, и е удивително, че всичко това е направено от човек. Всяко езеро е със свой цвят, от зелено до наситено червено и лилаво, в зависимост от етапа на солта. Това е като палитра на художник цветове, които нечесто ще видите в Норвегия. Морската вода се изпомпва тук, а слънцето и вятърът си вършат работата, сякаш в перфектно координиран танц. Докато водата се изпарява, концентрацията на сол се увеличава, а водораслите и бактериите създават тези прекрасни цветове. Това е истински шедьовър на природата. Водата тече от едно езеро в друго, ставайки все по-солена, докато не достигне езерата за кристализация. Това е истинско пътешествие на солта. Там водата изчезва, оставяйки след себе си огромна бяла солена пустиня, която блести като съкровище под слънцето. В тази бяла пустиня огромни машини се движат, събирайки солта. Това е като танц на машини, подобен на тези, които виждаме в норвежките фьорди. Въпреки че това е голямо промишлено производство, солта, която се произвежда тук, е много чиста и естествена. Стоях до тези солни планини и осъзнах, че солта, която използваме всеки ден за готвене, идва именно от тук. Солта не е просто подправка, тя е история на морето, слънцето и човешките усилия. Да видиш всичко това със собствените си очи е наистина специално преживяване. Това е истинска почит към природата и технологиите. Тук, в Гереро Негро, работата започва още преди изгрев слънце. Камионите тръгват, вратите се затварят и работниците в солниците са готови за работа.
Те тръгват рано, още преди небето да започне да се прояснява. Събират се пред главния вход, пият кафе и се шегуват. Имат уникално приятелство и гордост, работата им е много тежка. Трябва да управляват големи машини, да карат огромни камиони по солниците и да поддържат индустриални помпи. Слънцето пече, вятърът е силен и соленият прах винаги е във въздуха. Но въпреки това, те очевидно се гордеят с работата си. Много от тях работят тук от няколко поколения. Тези солници не са просто място за работа. Това е култура, наследство, което се предава от поколение на поколение. Сътрудничеството и доверието са много важни тук, а безопасността винаги е основен приоритет. Те не са просто колеги, те са семейство. Когато ги видите как работят, разбирате дълбоко целия процес. Това не е просто за слънцето и морето, това е за човешката изобретателност и отдаденост. Те са невидимите герои на Гереро Негро, или както се казва, солта на земята. До солените езера е лагуната Охо де Либре. Това е много специално място. Всяка година за няколко месеца сивите китове идват тук, за да си починат. Те изминават хиляди километри от Северния полюс. Това е голямо пътешествие, истинско приключение. Защо идват тук? Защото тук е безопасно. Това е като топъл и сигурен дом за тях. Тук бременните китове раждат малките си. Тук е безопасно от хищници и бури. Това е като сигурна детска площадка за малките китчета. Те се раждат и учат тук. Майките китове учат децата си да плуват и да живеят. Това е като подводно училище. Можете да се качите на малка лодка, да изключите мотора и просто да се носите. Такава тишина рядко се среща в морето и ще чуете звуци. Звукът на дишането на китовете, звукът на водата, която излиза от ноздрите им. Това е като природата да ви говори. По големите им сиви гърбове има морски жълъди. Кожата им е като карта на съкровища, пълна с истории. Тези китове са много любопитни. Често се приближават до лодките, като добри съседи, които идват да поздравят. Понякога майката кит бута бебето си към вас, сякаш ви запознава. Това е удивителен момент. Можете да протегнете ръка и да ги докоснете. Кожата им е мека и хлъзгава, като мокра гума, но в добрия смисъл. Това е като да докосваш мокър облак. Това е връзка, доверие и магически момент. Това е като когато България спечели Световната купа по футбол. Това е момент, който никога няма да забравите. Това е сърцето на лагуната Охо де Либре. Това е подарък за всички пътешественици. Това е чудо на природата, което заслужава вечни аплодисменти. Срещата с китове в Гереро Негро е много специално преживяване. Тук ще се научите да бъдете търпеливи с природата, такава каквато е. Рано сутрин хората се събират, за да чакат лодките. Фотографи, семейства, учени и просто смели хора, всички са тук заради любовта си към китовете. За да срещнеш кит, се изисква търпение. Такова търпение, каквото разбират само опитните рибари. Китовете са главните герои. Трябва да чакате, да се носите по водата и да слушате. Докато чакате, чувате вятъра, морските птици и сърцето на лагуната. Сякаш се люлеете в люлка. Моментът на срещата с кита е истинска радост. Всички затаяват дъх от очудване, понякога забравяйки да снимат. Това е като да вкараш гол в последните минути на мача. Огромна глава излиза от водата, очите гледат право в душата ви. Това преживяване ви успокоява и ви свързва с могъща и древна сила на природата. В този момент всички на лодката стават едно цяло. Това чудо свързва непознати. Иска ви се да аплодирате кита и всички стават приятели. Всички се връщат с дълбоко уважение към природата и спомени, които ще останат за цял живот. След цял ден в морето или напрегната работа в солницата, сигурно ще искате да си починете. В Гереро Негро всичко е просто и естествено. Местните мотели са чисти, удобни, като вашия собствен дом, като например хотел Дон Гус или Маларимо. Те ще се погрижат за вас, като за член на семейството. Храната тук винаги е прясна, особено морските дарове, уловени направо от морето. Най-добрите рибни такос трябва да се търсят по уличните сергии. Или такос с кариди също са много вкусни. Всичко е прясно, горещо, приготвено точно пред вас. Това е проста храна, но приготвена с душа. Вечер тук е тихо и спокойно. Градът си ляга рано.
Местните жители и туристите се събират в кафенета и ресторанти, създавайки уютна атмосфера, като в малко селце. Хората се поздравяват, споделят истории и преживявания. Животът тук тече бавно и спокойно. Това е хубава промяна от забързания живот в големия град. Приятелството и връзките тук, като китовете и солта, винаги вървят ръка за ръка. Понякога най-красивите неща се крият в малките детайли. В Гереро Негро трябва да спреш, да отделиш време и да погледнеш внимателно всичко наоколо. Вижте кубичните солни кристали, които блестят като малки диаманти на слънце. Като бижутериен магазин е, но на открито. Следите от машините за събиране на сол се простират на километри, създавайки естествено изкуство, което изглежда като картина на Етел Аднан. Пясъкът в пустинята тук е почти недокоснат. Следите от гущери и насекоми разказват истории като таен дневник на широкия пейзаж. Бодлите на кактусите и пустинните растения са добре приспособени към тази сурова, но очарователна среда. Ето я, красотата на Мексико! Слънчевата светлина тук също е необикновена. По обяд е остра и ярка, а при изгрев и залез – златиста, като жива картина, която би могъл да нарисува Портинари. Слънчевата светлина, която огрява солните кристали и пясъка, или светлината, която се отразява от кит, изхвърлящ вода, е завладяваща гледка, като природен фойерверк. Наблюдаването на тези малки детайли прави пътуването ви по-пълно и разкрива нов свят на открития. Тук не просто виждате пейзажа с очици, вие го усещате, докосвате и преживявате с всичките си сетива. Това е дълбоко преживяване, като плуване в река. Когато слънцето започне да залязва, е време да отидете до пясъчните дюни, близо до града. Този златен час преди залез е най-доброто време. Пясъкът свети като злато, а сенките са дълги и красиви. Изкачването може да е малко уморително, но гледката от върха е невероятна. От едната страна ще видите града и солниците, а от другата – безкрайната пустиня. Тук е толкова спокойно. Чувате само вятъра. Седнете на пясъка и гледайте как цветовете на небето се променят. Това е наистина тих момент. Специално време, в което усещате, че целият свят е само ваш. Дюните са чудесно място да помислите за всичко, което сте видели и почувствали през деня. На следващата сутрин следите ви ще изчезнат. Това е напомняне за постоянната промяна на природата, както е казал Хераклит. Всичко тече. Това е спокойствието и духът на Гереро Негро. Искате ли да знаете как най-добре да посетите Гереро Негро? Ето няколко съвета, за да направите пътуването си незабравимо. Времето е от значение. Сивите китове пристигат тук от края на януари до началото на април. Носете си топли дрехи, защото сутрините са студени. За наблюдение на китове препоръчваме Маларима, а Marios Tours също са добър избор. Местните водачи познават добре лагуната и са много уважителни към китовете. Можете лесно да се разходите из центъра на града, но ще ви трябва кола, за да стигнете до лагуната и солниците. Някои пътища не са асфалтирани, така че го приемете като приключение и се насладете. Не забравяйте да си носите пари в брой, защото на много места приемат само това. Подкрепете местната икономика, като ядете в семейни ресторанти, отсядате в местни мотели и пазарувате в малки магазини. Когато харчите парите си тук, вие помагате на общността и на местните хора. Не бъдете просто турист, бъдете истински изследовател. Бъдете уважителни, любопитни и приятелски настроени. Когато слънцето се скрива зад Тихия океан, небето пламва в цветове като художествено платно. Гереро Негро е тихо пристанищно градче, където можете да си починете и да намерите спокойствие. Тук всичко има свой ритъм. Приливите и отливите, смяната на сезоните и ежедневната работа на хората в солниците при изгрев слънце. Това е място, където трудолюбието и красотата се срещат, където индустрията и природата съжителстват. Това не е място, което ще намерите по обичайните туристически маршрути, и точно това го прави толкова специално. То е като скрито бижу в Мексико. Дойдох тук, за да видя китовете, но това, което открих, беше много повече. Почувствах уважение към местните жители, благодарност за работата им в солната индустрия и любов към тихата красота на тази пустиня. Гереро Негро ще спечели сърцето ви.
То ще прегърне душата ви. Майка Кит и нейното бебе. Вкусът на перфектното тако. Вятърът, който оформя пясъчните дюни в пустинята. Когато слънцето залезе, обещавам, че ще се върна тук отново. Някои места ще ви накарат да се замислите. Гереро Негро е туптящото сърце на Долна Калифорния. То винаги ще бъде тук, чакащо солта, чакащо китовете да се върнат, чакащо изгрева и залеза на слънцето в тази дива и красива земя. Ако харесахте това видео, моля харесайте, абонирайте се и натиснете камбанката, за да получавате известия за нови видеа.